And we're digging, and we know it's for fun. With the Minecraft show plus sport, it's all getting better. And everyone would say that it's not right to grieve, but it's night, and we know it's not right. 3, 2, 1, камера! И здравейте! Аз съм XX. Е так? XX. И днес може би ще снимам първият ми клип от поредицата, която подготвям да започна. Така, малко. Извинявам се сега. Микрофона малко шумали. Ако шумали, извинявам се, ако е така. И така, да започваме. Сигурно забелязахте, че стена ми е женски. Защото скапания Майнкрафт така е направил вече. Защото е решил малко и освен Стивитата, може би не знам как се казва. Жената на Стиви, може би. Holy shit. Стиви има жена. Стиви Илюминат. Дан-дан-дан. И така. Мисля да започна като събера дърво. Телефона звъни. Извинявам се за кратката пауза. Но ми звъннаха по телефона на мама. И мисля... Нищо не лежи. Опа. Готови сме. Така като казах, да мисля да събера малко дърво, преди да започна да оцелявам. Защото за мен дървото е най-важният материал. Без дървото може да се направи нищо. От дървото всичко започва от дървото. Работната маса, печката, мечовете, кирките, глупостите. Всичко. Ние няма да кажа торчовете. Това е... Да, според мен вече е достатъчно. За мен ми е достатъчно. Тук малко въглища. И всъщност... Мисля, като начало да бъда ето тук. Сега ще изкопая малко. И да бъда ето тук. Да, ще направя една дупка. Какво е това, който ние да го копая, и аз не знам. Да се надявам, че нещо яко. Който е? Тъпоти измишлотини. Започна с малко помощ от креатива, защото не ме е било още от началото да оцелявам. Гледай го и тъпото. То не е като пясъка. Yes! Не е като пясък, като не пада. Ей! Колко съм як. И така, първо ще започнем сега, както казах, от дървото и за всичко. Енчантинг маса. Аз пък енчантинг. Извинявам се. Workbench. Да, ще се правим англичанин. Не, работна масичка. На работна масичка, не да бъде скромен. Скромно момче съм. И така, сега ще събера малко въглища. Защото, освен че ще ми даде XP, ще ми потребват естествено. Защо ли ще ми трябват? Защо ли са ми въглища само заради XP? Добре, много бързо се стъмни, бе! Защо не се стъмняваш толкова бързо и в реалния живот? Брат ми изчезва. Майка ми заспива. И аз оставам съмче. Само че... трябва да чакам скапаните проклети часове. Не стане... Я се знам колко часа. Брат ми до фейка. На някъде. И така, приключихме с събирането на неща. И сега, това ще го оставя тук светка, защото ме бая. Ще ми стигнаха ли, бе? Какво? Аз съм уникален простак. Уникален простак. И къде сме? Баш сме.
Боже, ще се смея, бе! Извинявам се, ще гледате малки деца. Така, гам, бам, бам, пам, пам. И да. Ето тук ще сега. И да стои, да има. Така, какво ще правим сега? Може би ще ни трябва да събера малко вълна. Обаче аз няма да събера вълна, просто ще събера храна. Аз храна имам, обаче пак не трябва да събера храна, защото тук ме изобилие от кокошки. Пак аз обичам кокошки. Кокошка. Яйце. Винаги минала. Но на мене не ми пречи пак да сваря яйцата. Хо-хо-хо-хо. Чук. Хей, чук, яйчеце. Имаш ли си? Не, той няма сърце. Съвсем сега. Не, и тук нямаш нищо. Колко скромна къщичка. Бяла с предната къщурка, без две липи отпред. И тук. Защо ли изобщо го започнах? Сад. И така. Няма зомбите още. Не. Добре, нормално. What? I sure want to lock the difficult. Не, искам се така бич. Кучко. Оп! Още дома. И така. Нямам легло още. Ябълка. Ще намерих ябълка. Зомбита. Златно мина. Добре, слама стрес. Още дома отново. Майка ти. Какво ще? Крава! Не значи трябва да има овце. Шит. В началото, като започнах и като търсех някакво място, где започна да снимам, имаше овце. Те ми трябваха. Да, трябват ми всъщност, но аз си ги зарязах като първият педерас. Лоша дума отново, лоша дума. И така... What was that I saw? I think that was an Enderman. I don't know. Крава! Не забравяй кърварката в левия ъгъл. Ето това в левия ъгъл. И вече не се левия. Увериш. Сега трябва да минем отново на барака. Преди нещо да ме изял, да ме убил, да ме разстрелял, да ме направил в... Куди? Точно това говорих. Бам! Almost! Не! Да изпържим пилета. Пилета във фурната. Здрасти, приятелю. Добре дошъл в кухнята. И така, мисля, че сега събрах доста материал. Ето ще ми е от полза. Но много мисля. Да. Ще някой да влиза вкъщи. Може да е крадец. Може да е. Батко. Не е батко. Верно, къде е батко? Да. Мисля да паузирам клипа и да го пусна отново, когато стане ден. Да. И так. Ето ни отново тук, когато вече е ден. Мисля, че няма да се справя с това. Има много смъртоносна мисия. Трябва да я убия. Видяме. Да, видяме шмотове. Няма да стане, кучко. Няма. Още едно отново. За малко. Обих я. Сериозно! За 2... За захар. За малко захар.
Не. Просто няма. Това не е истина. Това не е истина. Не е истина. И така, ще тръгвам на някъде, защото тук вече не е за мен. Да. Бам, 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 бам. Време е да се преместя на някъде, където ще бъде по-просторно и където ще започна да строя моята къща мечта. И ето тук един мои приятелки. Оу! Това беше грубо. Яйце. Няма да ги хаба, защото мисля да си направя... Защото мисля да си направя фермичка. В предишните ми клипове се бях развил добре, обаче някакъв си... Не казвам сега, айде. Се спрям вече, малко се поспрям. Някой ме е докладвал и получих съобщение от Google и от YouTube, не се сещам вече, че профилът ми, аз не знам, всичките ми клипове бяха изтрити и аз не знам какво за Бога стана. Да, остана само един клип, който беше на кеча. И т.е. дори аз не съм го качвал. Направо го... малко лагна тук. Не съм го качвал аз дори. Чънковите бъгнаха! Страх ме. Къде? Овце! Ей! Овце. То дава... верно, тук даваше храна. Храна. Вече имаме легло. Имам си легълце. Преди бях много тъп. Мислех си, че трябва да събира една и съща вълна, а то трябваше да е... То можеше да е от различни купчета. Но никой не ми каза това. Инк сак. Да, вчера господа ми по-английски почти не знае. Много от думите, които я питам за превод, тя не ги знае. И аз се налага да използвам Google преводач. Сега въпрос за Google преводач. Какво за Google преводач? Да. На матурата по английски използвах Google преводач. И не знам как не ме видяха. Защото учебниците ни... Учебниците. Телефоните бяха събрани на първия чин, а аз бях почти на първия чин. И... почти на първия. Сигурно сте на първия и половина бях. Нямаше. И... имаше една дума, която не знаех. И не можах да се преведа. Пигита! И не можах да се преведа и цялото изречение. И това беше на втори модул, мисля, че... не сещам. На втори модул трябваше да правим някакво съчинение. Не се сещам вече. Няма втори модул по-английски. Колко съм тъп. Да. Сега просто сетих всъщност. Той ме оставя да живеете ми трябваше. Да. Имаше едно... буквално... имах петица по-английски всъщност, но ако не беше тази дума, може би да нямам четвърка, защото бях 5 петица. 4 петица. Моя грешка. Дап. My friend, Peter, why did that? No. Той беше мой приятел. Почивай в мир. Ти беше лош приятел. Затова не почивай в мир. Това ще бъде неговата надгробна плоча. С Богом, приятел. Ще ми липсваш. Плюя на гроба ти. И така. Почти стигнахме. Дори аз не знам къде почти стигнахме. И може би някъде ще се установя тук. И сега. Мисля, ще е добре да съм близо покрай водата. Но трябва да хапна. Ще се установя някъде близо покрай вода. Също не трябва да милата. Просто умислям да направя. Тук има още овце.
Те правят... Знаете как? О, вода! Вода, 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 вода. И между другото, това е едно от любимите места. Това са любимите ми места да се правя къща. Някъде покрай брега. Точно покрай брега, не да съм т.е. като казах близко, имам предвид буквално на 3-4 купчета. Само че тази вода няма да ми свърши работа. Много е малко, прекалено малко. Но тук мога да се лови риба. Може да се лови риба. И затова аз ще си направя къщичката. Не, няма да е тук, много е малко дата. И всъщност имаше овце, може да ги използвам за нещо. Да, не използвах лопатата, използвах този скапан. Това е скапано дърво. Скапано дърво. Скапано. Оф, стига, бе! А, вода! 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 Този път е по-хубаво. Аре, killing me, bitch. Ама гон съм, bitch. Бе! Стига, бе! It's not funny. But I found it. Fuck! Да, намерих място. И то, да, тук ще бъде. Се надяваме, да. Не да се надяваме, тук ще бъде място. Тук ще бъде мястото. Да. Ще го почистим малко и става. Като за начало, да. Да, ще убим пигицата. Ела ти пигица, тъй батко, да ви сапвам сладко. О, как ги измислих. Колко съм оригинален. Аре, ладно, защо? Не бягай, няма да ти нараня. Не искам да ти сторя нищо лошо. Ти си ми приятел. Ще стане добър суджук от тебе. И там, всъщност аз не нараних никого, го правя добра... Има смисъл в това, което правя. Така да се нарече. И аз започвам да строя моята къщичка. За сега няма да бъде кой знае какво, защото сега само искам да се установя някъде. И да. Благодаря това. Yes! Най-добре. И сега почвам. Туп. Опа, туп. Стана квадратче! I love квадратче. Това беше квадрат на английски. Брави. Защото съм bad boy. Не съм. Всъщност, да. Бам. Колко приятна музичка от Minecraft. Всъщност не е Коледа. Лично... Това винаги има друго дърво. Да, шатна са на малко, ама... Какво ви пука? Аз чуждо вземам такова емоции. И така, да. Време е да сложа нещата, за които най-много мечтах да намеря. Така, готово. Сега светим. Сега ще направим само така. И да, така. Че съм готов. Почти almost done. Защо 3? What? Това е яко! Баси кефа. Правиш? Дали беше само една? Но, че това е яко. Това е яко. Някъде чакам това да се случи и с честа. Имам цели 12 яйца. Това е постижение за мен. Точно там, така. Това отива, да. Сега малко хода. Харе. Вземам ти с първокицата. Нещо. Ето остатък ще вземам. Може би това ще бъде за първия епизод.
Да, сигурно това ще бъде за този епизод. И да, това ще бъде за този епизод. Мога само да кажа едно нещо. До скоро! Муа!